Днес избрахме да ви покажем риболовът на едри дунавски муронажи по една, ако мога така да се изразя, ирония на съдбата. Няма да ги ловим по това време на годината в голямата река Дунав, а в река Искър, по-точно в участъка и около село Писарово, близо до град Искър. Разстоянието до голямата река около 30-35 км, не знам колко е точно. Но по това време на годината едрите дунавски муронажи се подготвят да хвърлят хайвер и почват да навлизат в притоците на голямата река, а река Искър е един от най-големите притоци. Започват още от март месец да влизат по тези реки, но се активизират и почват да кълват добре едва седмица, десетина дни преди да влезне пролетната забрана за риболов. Много често се случва времето да не е идеално, както виждате. Вали лек дъжд, сутринта беше дори проливен дъжда, сега леко отслабна. Надяваме се по-нататък да имаме късмета да поутихне малко този дъжд, тъй като все пак риболова при тези условия е по-тежък. Но пък за сметка на това съм сигурен, че в реката тук пред нас има доста риби. Надявам се днес те да бъдат активни. От няколко дни насам върви чудесен риболов по тези места. Ловят се 90-99% муронажи, но се случва между тях да клъвне и някое дребно шаранче или пък скобар, маздруга също така. Приятелите, които са тук от преди ден-два, са имали късмета вчера при вечер да ловят и две толкова редки, толкова екзотични риби, наричани михалци, а пък някои в България ги познават по-добре като под името на лим. Това е една много интересна риба, която за щастие момчета са ловили вчера и ще имаме удоволствието да ви я покажем и да я видите и вие. Така или иначе, днес тук ни събраха муронажите в компанията на Валентин Колев, Божидар Спасов, Методи Костов и още двама-трима риболовци. Се надявам да ви покажем доста различен тип риболов, както на болонеза, така и на щека, така и на уип, та дори и на дъно. Когато реката държи добри количества риба, риболова естествено в повечето случаи е много приятен, много емоционален и се надявам да донесе удоволствие на вас. Това са двама от главните герои днес. Познавате предполагам и двамата. Това е Валентин Колев, състезател от отбора на Сенсас България. Здрасти, Валя. Здрасти, Кава. И Божидар Спасов, здрасти, Бошка, от отбора на майсторски риболов. И двамата са едни от спецовете в риболова на муронажи и по-точно в пролетния риболов, точно тук по тези места. Здрасти, Валя. Първоначално искам да те попитам, защо избрахте точно това место. Вие сте едни от хората, които доста често идвате тук в последните година-две, познавате добре реката и респективно риболова на муронажи. Кажи нещо повече за конкретния ден, за конкретната ситуация и за риболова по принцип тук по тези места. В момента се намираме в пролетния сезон и водите в реките все още са доста високи сега от дъждовете. Основното нещо е, че сме намерили по-тихо място на реката, където смятаме да ловиме, защото нивото на реката е по-високо в момента от високата вода, от дъждовете. А и е мътна доста. Мътна е, да, сравнително мътна е, но има риби, виждат се риби да играят, дано да искат и да кълват. А мястото сме го подбрали основно на Писарово, заради това, че в тази част на годината тук се качват много риби от Дунава, които минават през Староселци, стигат до Писарово по проста причина, че има бент отгоре над нас. Този бент е разкъсан, някои от рибите се качат, но предпочитат този голям вир, завъртат се тук и тук фърлят хайвер. И преди забраната, тук риболов на муронаж в общи линии е хитов, когато рибата тръгна да кълве. И затова сме подбрали това място. Днес ти си избрал да ловиш на болонеза, а пък Божо е предпочел да лови на щека. Ще ви помоля така да разясните някои от тънкостите на риболова на муронаж със съответните тъкъми.
Но нека първо да обърнем внимание на захранката, разбира се. Да, подготвили сме за днескашния ден две рецепти. Едната рецепта е на Сенсас. Ще използваме паймотура на Сенсас. Това е ситния шара на Сенсас. Захранка е за скобар, която също муронажа се събира доста добре на нея. И промис, която е една безотказна захранка. А другата рецепта ще бъде, основата на храната ще бъде пак Сенсас Мундиал F за река. Плюс това са едни добри захранки, към които ще добавим основно глина, с която ще свалим и двете рецепти на дъното, защото течението е много силно. А отделно сме подготвили, това е класически метод за приготвяне на захранка за река. Това е хляб, който сме подготвили, галета, т.е. печена галета, която сме подготвили, която ще умокрим отделно, защото тя поема по-бавно водата, за да не ни пресъхне захранката. Вече е добавена малко вода, остава още. Глината също се слага отделно към храната, първо се забърква храната. Всичките компоненти ще ги съберем най-накрая, за да може да получим точно това, което искаме. А как решихте? Кой с коя захранка ще лови? Въобще ни е без значение. Няма значение от това кой лови на болонеза и кой на щека, няма разлика в захрана. Че рибите в момента са малко колебливи и не бих казал, че се събират точно за захранката. Идват да видят какво става, хапват малко и после седат под хранителните петна. Затова е добре храната да не е с висока хранителна стоеност, да има поне някои черви и да е тъмна, не бягат от тъмните петна. Глина, за да я свалиме долу и в общи линии това е, нали? И мисля, да бъде стегната. Да, трябва да бъде стегната. Глината помага за това да стегне храната и да я свалиме до дъното. Особено за него е много важно, защото той ще лови на щека. Неговото място е доста по-бързо. Ти избра горе едно сравнително тихо место. Затова сме избрали тук река и, нали, фидер и шеран, които са по-лепкави и по-здрави захранки, които ще събереме с глината, за да може рибите да му дойдат на петното, защото при него изтичането е няколко метра, за разлика от болонезата. Боже, ти няколко пъти вече от началото на март посети реката. Кажи няколко думи за риболова доскоро. Какъв беше? Тази година може би за четвърти или пети път съм тук. И всеки следващ риболов е все по-силен и по-силен. Рибата се активизира. В началото почти не реагираше на захранка и се ловяха единични риби. Докато сега тук от 3-4 дена се ловят по много риби. Много те са сравнително едри риби, нали, по 15-16. 15 до 20 риби за цял ден се хващат. Но рибите са между 800 грама и кило и нещо. Предимно муронажи. Да, предимно муронажи. А напоследък чухме, че излизат и дребни скобарчета, някоя бяла мряна. А чух, че и две михалци са хванали Методи и Рум вчера. Да, да, и аз това го чух. Надявам се зрителите да ги видят по-късно. Те са избрали едно супер така криво, като достъп имам предвид място за риболов. Ще видите после как ловят те. Избрали се да ловят на уипове, съвсем близо до брега, с много големи тежки близалки. И това, разбира се, до някъде им дава предимство, но пък те са си хванали местата от преди 3-4 дена, нали? Пък ние идваме тази сутрин и щем ще ловим там по-нагоре. Но в крайна сметка, мисля, че за нас риба така или иначе ще има. Не е задължително да хванем всичката риба в реката. Но с размътването на водата и нейното вдигане, рибата се е пръснала и мисля, че ще има навсякъде. Сега другия въпрос, който искам да ти задам е, виждаме, че и от едната страна на реката, от към ниския бряг и от към високия бряг, има доста риболовци. Днес, тъй като времето е лошо, пък и е понеделник, а не е събота или неделя, риболовците са по-малко, но пък в останалите дни тук ври от хора, както от риба, така и от хора. Това е разликата, защо едни ловят предпочитат да ловят от сам, а другите от там. Отсреща брега е малко по-полегат, по-плитък и основното течение на реката е по-навътре и там не е много удобно да се лови на щека. Там по-резултатен е риболова на болонезе или на фидер. Затова ние предпочетахме от тази страна. Плюс това, тук информацията е, че рибите се държат съвсем близо до брега и ще ги ловим доста накъсо. Няма нужда от разпълнете дълги щеки. Да, да. Предполагам, че на 9 метрова щека ще излезе добре. Да. Ами нека да преминем към правенето на захранката. Това е също нещо, което предполагам, че живо интересува нашите зрители. Кажи някои думи за това каква храна предпочиташ ти като консистенция и така като...
За момента, за това силно течение, предпочитам съотношението между храна и пръст или глина да е да преобладава повече глина, примерно 50 на 50, дори повече от 50% глина, за да могат топките да падат точно там, където ги хвърлим и да се задържат, там, съответно и да привлечем повече риба. Видях, че сте набавили почти пълна кофа с глина. Кажи няколко думи в повече за нея. Еми, глина не е точната дума, просто... Земя. Да, от близката... от близката ливада или нива, която са ни изорали скоро. Подходящата е добре увлажнена от дъжда, да, който от сутринта. Дъжда я увлажни. Това пръст, тя е тежка, лепо. И е направо почти готова за употреба. С едно пресяване, щата си идват на място. Ми, хайде да действаме тога. Валя, дойде време да разбъркаме подхранката. Нека да видим етапите. С какво започваме? С ситен шаран. Това е мотора, това е на сенсас. Няма много добра захранка. Това е захранка за шаран, но тя върти такива риби като платики, муронажи. Тя съдържа изключително много частици, най-различни видове семена. Има един много силен аромат. Доста конов, виждам и какви ли не тайни съставки. С едра структура, не е прекалено светла, богата е на царевица. Много е добра захранка. Мислим, че ще се получи добра комбинация с ситния шаран и клуба. И ще добавим два пакета промикс река, която е за същите тези видове риби. Скобар, муронаж, мрена, кефал. Не, има и доста бисквита. Доста бисквита има, тя е лепкава. Ще го събере за хранките. Също е богата и на семена, има и коноп вътре. Правим захранката да стане еднаква суха смес и след това добавяме вода. При това водата ще добавим и течния ароматизатор, който е много сполучлив за пролетния риболов на река, поради това, че с обилните дъждове и сливането на бреговете доста черви изпадат във водата и рибите ги ядат, основно земни и торни черви. По край реката влизат водата и рибите свикват с тях и те са основна храна. По този начин мислим да съберем рибите на нашето петно, което ще ви захраним. После добавяме водата с ароматизатора постепенно в сухата захранка на два пъти, за да може да се умокри добре. Добре е да таковаме да умокрим леко и галета, защото галета все още е суха. Захранката е почти готова, трябва леко да преседи, за да може да се види, ако трябва да се добави още вода. Когато основната захранка е добре намокрена и е готова, към нея добавяме и добавката, която е хляб галета, която също е намокрена отделно, защото поема по-бавно вода, затова се намокри отделно. Се добавя в основната захранка и след това ще добавим и глината. И така ще стане еднаква консистенция, която ще пресееме. След което ги разбъркваме, за да станат еднакви. Смесваме двата компонента, захранката с хляба, което е добавка в случая, галета. Да, само че трябва да го направя първо да стане еднакво. Полека ще го еднаквиме.
едното е по-светло, другото е по-тъмно, ще се уравновеси и накрая глината ще го стъмни. Така стана доста по-лепка. Перфектна храната. Просто ще добавим, тя е лепка, сега ще добавим глина, която ще отежни. Доста лепкава, да. Стана така чудесна. Течението е много бързо и затова ще ни трябва по-тежка и лепкава храна, за да можем да сложим и някои черви, които ще свалим долу на дъното. А днес от сутринта не спира да вали, то се засилва, то отслабва, но като цяло почти през цялото време вали. Когато вали силен дъжд, е добре за хранката да се пази от дъжда, да се сложи под чадър или да се покрие с капак, тъй като рискуваме само за 15-20 минути, ако се разсееме, да се преовлажни, след което фърляйки я във водата, течението я отнася веднага, тъй като ако е прекалено мокра, се разединява се веднага и течението я измита за секунди. И червите почват да плуват надолу и става голяма беля. И става, нищо не става, да. Отиват при съседите, които са на 5-6 места по-долу. Ето, Валя направи една чудесна, тежка, плътна захранка, която сега е време. Добавихте и глината, може би. Сега, следва добавянето на пръс в самата захранка. Ето захранката, която приготвиха момчетата. Една много тежка, плътна топка с цвят много близък до този на дъното. А когато разчупим топката, виждаме, че топката съдържа и доста хранителни частици. След малко ще добавим и живата стръв към нея. Няколко плюса на глината искам така да отбележа. Първия е, че стъмня захранката. Тя, видяхте, глината, т.е. галетата е много светла. Храната беше светло кафя, вече е тъмна. В мътната вода със сигурност тази захранка, цвета и поне, няма да плаши рибите. Втория плюс е, че глината, както каза Валю, утежнява доста захранката. Тя пада на дъното по-бързо, точно там, където ни е необходимо, задържа се по-дълго време. И глината помага на това, пък топката, когато стигне дъното, полека да почне да се разтваря и да се разтила по самото дъно. И накрая, един от много основните плюсове на глината е, че увеличава количеството на захранката двойно. Ако някой си мисли, че разбърквайки чиста захранка, ще улови повече риби, отколкото като се добави 50% пръст, се лъже със сигурност. Така захранката работи много по-добре, отколкото ако се хвърли само в чист вид. И не на последно място, трябва да кажем, че това, разбира се, и доста поевтинява нашата смес. Стисне по-малко, тя може да направи и облак във водата. Стисне повече, тя тогава става много тежка. И ето при едно хвърляне удари в водата, какво се получава? Тя пада след това долу. И почва бавно да пуска хранителни частици и червичета, което строява рибите в една редица под течението, под захранката. Ще добавим и черви в захранката. Има два начина за добавяне в случая. Ще добавим в едната храна черви, които предварително сме замразили, за да не разбиват захранката. А в другата ще поставим живи черви и ще видим какъв ще бъде ефекта, на коя захранка ще се съберат по-добре рибите. При всички положения червите са фактор в събирането на муронажа. Като ги се качим от крайчица. Много е активен, просто откъм обича да се храни с червите.
Това намира в реката основно торни земни черви. Ние в случай ще питаме да го съберем и с бял черви. И те са деликатес, да? Те са деликатес, да. Речни. Да. Добавяй ги валка. Другата захранка ще добавим също бели черви, но те няма да са задушени или замразени, а ще бъдат живи. След прибавянето на стръв е време Валю и Божо да вземат своите кофи с захранка и един е да се отправи към своята щека, другия към болонезата. Интересно ще бъде да видим днес кой от тези два метода на риболов, така ефективни на реката, ще даде по-добър резултат. Пости и застръв малко така. Ето, това е една топка с бели черви, която е доста богата на бели черви. Но виждате как и самите черви трудно излизат от топката, защото самата глина и лепкавата захранка ги държи. Това е идеята на тази топка, да пуска бавно червичетата по течението. И така по този начин, като фърчат и частици от топката, освен черви, разчитаме на това да съберем едрите муронажи. Две топки са 1 кг, такива големи портокали. Доста богата на черви. Айде, време е, дайте в движение, взимай ти тая и слизай нататък, той е натам и това е положението. Днес аз избрах да ловя в близост до Валю. Кофта с захранка е при него, при мен няма захранка. Той храни между мен и него. Избрахме едно доста по-тихо място, тъй като водата е много висока, мътна и изключително бърза. Божо и останалите надолу ловят на малки, на къси щеки. Докато ние с болонезите, за да имаме все пак някакъв успех, трябва задължително да намерим по-тихо местенце. При така доста висока вода, както е в случая, много често тихите места са с въртели, с обратно течение, което не е най-добрият вариант, но все пак е някакво спасение през пролета, когато водите на реките са доста високи и доста мътни. Все още не сме хвърлили захранката, първоначално опипваме терена. Бяхме да стане малко по-надолу, но там се оказа, че има доста закачки. И се преместихме тук по-нагоре, на може би 40-50 метра под основната група, която лови долу. Избрахме да ловим на болонези. Аз ще помоля Валю да покаже в детайли своята към. Аз съм избрал да ловя с основно утежнение оливета, плувка 4 грама. И застопорена с няколко малки, с две малки съчми отгоре, две малки съчми отдолу. И едва три много-много къси и малки дроперчета, поставени на буквално близо с едно до друго. След това следва клупа, повода и куката. На куката съм закачил три бели черви. За отбелязване е, че при пролетния риболов на муронажи се случва да кълват и доста едри риби. Те са изключително борбени, тръскат много, борят се отчаяно и много често успяват да се откачат от куките. Ако при този риболов се използват тънки куки, това би било грешно решение, тъй като почти всеки муронаж ще се откача. Налага се употребата на по-дебели куки, но в никакъв случай по-големи от номер 10. Аз в случая ловя с номер 14. Ако риболова бъде по-активен, едва тогава мога да си позволя да сложа
по-голяма кука. Но нека сега да помолим Валю да ни въведе в тайните и въобще в света на риболова на Мурнаш. Валка, кажи сега няколко думи за захранката. Какво смяташ да правиш? И захранката, която подготвихме, е тежка. Има черви в нея сме поставили. И... С колко топки смяташ да подложиш в началото? 3-4 топки и не повече, защото течението вътре е бързо и ще изнесе всичко. Затова трябва да се фърля по-често захранка, за да може да са рибите пред нас. Не може да се разчита на захранка, която е фърлена един път или два пъти. Затова и сме подбрали място, което е сравнително тихо и ще фърлим захранката между тихото и бързото фактически. Пред нас е по-тихо и навътре се вижда къде става водата, почва да се забързва вече. Значи ние трябва да фърлим захранката преди бързото и да държим тази линия. Интересното на това място е, че течението, то тръгва надясно, то тръгва наляво, върти наобратно, от високата вода се получават въртели. И риболов ще бъде доста интересен, труден риболов се заформя така като гледам. Всяко изтичане е почти по различен начин. Реката ту идва насам, ту натам, променя си нивото. Интересно, че в момента леко е спаднала от това, което съм отбелязал сутринта. С няколко сантиметра. Надявам се това да не е някакъв фактор. И затова и подбрах към който е 5 грама плувка. По-стабилен, за да може стабилно да поднесеме стръвта на дъното. Има доста начини за риболов на Мурнаш. Два основни от които са. Единият е с 5 грама плувка. В случая с един синджир, който е направен от съчми. В случая съчмите са абсолютно еднакви. Завършват с един вирбел под тях. И след това има полот 25 см и кукичка 14 номер. Основното въкно е 0.14, полът е 0.12. Куката е сравнително дебеличка, защото рибите са доста силни и по някой път се откачат. Другият основен такъм, който може да се използва, е с оливетка и няколко дропера под оливетката. Това са двата най-лесни такъма, които могат да се сглобят за такава ситуация. Оливетката има предимство, че по-бързо пада до дъното. Там е по-групирано ловото и бързо попада до дъното. А гердана пък има своя си предимство с това, че когато трябва стръвта да се подава бавно и когато пуснем гердана, долната част на гердана да опира на дъното, тогава стръвта започва да върви по-бавно и гердана преминава по-лесно неравностите, които са по дъното. Докато оливетката е по-голяма и в момента, в който се подпре на дъното, пувката потъва веднага. Това е разликата между утежнението с гердан и утежнението с оливетка. Хубаво е това отежнение да се определя спрямо местото, на което ловим, спрямо дъното, което обхождаме. Дали дъното е равно или не е равно. Ако дъното е по-равно, може да ловим с оливетка и с дропери. Ако не е равно, е по-добре да ловим с ето така направен гердан, който накрая завършва с вирбел. Стръвта, която поставяме, е бели черви 3 или 4, не по-малко от 3. Ето това е, в случай са 3 бели черви. Рибите са много силни, просто няма... Почти нямам контрол над рибата, доста е силна. Този не е от най-големите, но някъде към 400 грама и е доста борбен. Рибите се държат в по-тихата вода, точно между бавното и бързо, това, което говорихме. И според мен е абсолютна грешка. Ако човек в тази ситуация се подлъже да хвърли малко по-навътре храната, водата е много мощна и моментално цялата захранка ще отиде, може би, чак на изтичалото. И това съответно, рибите върват по храната и така може да си развалиш целия риболов. Затова храната трябва да се хвърля много близко. От мътната вода рибите не се плашат в момента от късата дистанция. Как се е фанала и рибата. Куката така е фанала, че просто рибата е безпомощна. Куката, моделът на куката е Исейма. Оунер. Доста добра кука.
от 012 Owner. Би било доста приятно на река. Интересен е, по-труден, отколкото на язовир. Всяка ситуация е различна, течението ту е наляво, ту е надясно. Има изненади, има и поедри риби. Тази риба е сравнително по-дребните, които са между 300 и 400 грама. Има риби, които са дори над килограм. Ето така изглежда поставената стръв от три бели червя. На кукичката, кукичката е почти скрита, 14-ти номер. Формата на инсеймата, тя е със късо стебло, тип съвсем леко е орловка, леко е закривено острието, но е много остра и, а иначе е дебела кука, но за разлика от това е много остра и е здрава. Лесно хваща рибата, а после я държи. Тънките куки не стават за силно течение, защото разкъсват устата на рибата и рибата по този начин се откача. Налага се да си използва и кукоизваждач понякога, защото рибите са доста... Вътрешните червища си доста здрави и като се забие куката, там няма изваждане. Трябва да се ползва кукоизваждач, иначе се изкривява куката и трябва да сменим после задължително куката. Нормално, след като имаме едно-две калванета, да хвърлиме и захранка, за да може да задържим рибите. Тежка стиска. Трябва да бъде тежка, защото течението е силно. Преди 20 минути спря да вали. Времето иначе е така доста топло, доста приятно. Стига да не вали и да не ни мокри. Мисля, че днес ще стане един добър риболов. Фалю вече хвана 2-3 муронажа. Аз също хванах един. Се надяваме, след като Валю вече захрани, по-насериозно, вече втори-трети път, да се навъртят повече риби и да... да фанеме някой друга риба. Тази риба от по-малките, към 350 грама, но беше много борбена.
Аз започнах риболова отначало с 4 топки тежка захранка, като около 15 минути след захранването се завъртяха някакви риби, но те не се задържаха дълго на захранката. Хванах 2 риби и 2 откачих. И това беше за сега. Нещо рибата не желая да кълве. Ловя на 10 метра щека, влизалка 15 грама, която позволява да се движи стръвта много по-бавно от течението. Такъм е. Основно утежнение, група, което ни позволява да се отвесираме, да седи правилно, да седи отвесно такъма ни спрямо близалката. И отдолу съм сложил 2 дропера, като най-долния се влачи по дъното, което позволява стръвта да преминава по така най-естествен начин. Основното влакно ми е 0,16, а поводът е 0,14, тъй като течението е доста голямо и рибите, дори да не са много едри, оказват много сериозна съпротива. В момента захранвам през 15 до 20 минути с по 2-3 топки, които трябва да бъдат много добре стегнати, за да няма хвърчащи частици и да паднат точно там, където искаме. Дойде време да представим и следващия наш участник в предаването. Това е Методи Костов от отбора на майсторски риболов. Един от хората, който най-добре познава този участък от реката. Здрасти, Мето. Здрасти, Кала. Мога смело да кажа, че миналата година и тази година ти отдели доста време тук на тези места. Хвана доста моронажи. От няколко дни знаем, че си тук. Живарникът ти, доколкото знам, вече е доста пълен. Кажи няколко думи за изминалите дни и за ситуацията в момента. Сега ситуацията до преди една седмица беше реката доста по-ниска, поне с 50 см. Ловеше се тук в тези дълбоки участъци. Дълбочината беше към 1,50-1,60 м. В момента дълбочината ни е с 2 метра си, 2,20 м. Но пак си остават най-дълбоките места и рибата отново се върти тук. Доста е бързо течението. Виждаме, че използваш плувка, която много редко се ползва. Да. С близалка. През изминалата седмица се ловеше с 8 грама тук. В момента се лови с 30 грама. Разликата, както виждаш, само е огромна. И с 30 грама не може да се застопори даже. Да. Заради бента горе се сменя и течението, защото прелива вода, после отихва. Риболова не е перфектен определено. Рибата се ловеше през миналата седмица на 12 метър навътре. В момента ловим около 8 метър. То просто е невъзможно и навътре да се направи някакъв риболов. Няма такава плувка. Това безспорно са едни от най-така скатаните места
във вира. Тук отпред дълбочината е голяма, рибите се чувстват спокойно. За сметка на това обаче е доста труден терена. Почти отвесен брега, едва се слизат. И като се има предвид дъжда, риска от падания е много голям. Но така като гледам риболова на Методи, явно си струва. Тук се ловят доста муронажи, при това доста едри. Рибата се задържа тук, при положение, че водата пада, тя идва на този бряг в дълбокото, така че винаги имало риба тук. Мето сутринта забелязвам, че беше доста по-активен риболова. Да, има го това. Всяка сутрин е така. Към обед рибите така има една стават пасивни. Пауза, да, 12 до към 4. Но се забеляза и нещо друго. Аз поне идвам вече 4 седмици тук, събота и неделя. Вецовете играят кофти шега. Това пречи определено? Определено, да. Започва едно падане на водата към 10-11 часа и застопорява някъде към 1:30. Рибите при падането на водата се набиват насам. При вечер към 4, като почне да изравнява нивото, да дига, минават към плиткото, тогава риболова става там перфектна на болонез. Валя доста горе лови на едно така доста по-плитко място и доста по-тихо. Там с 4-5 грама буре на болонезата почти се застопорява на едно място. Виждам, че така успешно успя да лови вече 7-8 риби. Аз също успях 2 дефана. Да се надяваме, че след обед, ако рибата се премести от тук нагоре, там пък ще има по-добър шанс да се лови. Ти какво съветваш хората? Какви места да избират тук, когато дойдат по река Искър? Ами в момента при това ниво, което наблюдавам и местните, и тези, които идват, предимно се хвърлят фидери и дънни въдици. Много хора, като видят тази река, си казват, че нищо няма да стане. А тези едри близалки са именно за това, за тези силни течения? Всеки разполага с, нали, щеки за близалки. Но примерно да търсят участъци, както Валю, течението затихва. Дали се появява и обратно, така по-близо до брега. При положение, че в момента водата отново започна да качва, рибата ще се изтегли към Валю и според мен там стане много по-добър риболов. Ще бъде интересно на края на излета, при вечер, като извади живарника, разбрахме, че сте хванали 2 михалци. Да, и аз бях много учуден. Това е една много рядка риба, по-скоро зимна. При вечер сте ги хванали, доколкото разбрах. Да, на земен червей. Имахме информация, че се появяват сомчета. Затова пробвахме земния червей. Хванахме наистина 2 сомчета, но много малко над педия. Колегите над нас хванаха един към 1,5 кг сом, но пък излезнаха тези 2 михалци. Да, наистина доста интересни риби. Ми да се надяваме, че при вечер пак ще се навъртат тук рибите и риболова ще продължи. Пожелавам ти успех и сега лека по лека отивам към Валю да видя там какво се случва. Предполагам, че там повече риболов ще има. Валю, ти смени тактиката преди половин час, мина на друга въдица, обясни какво наложи това. Зед излиза по-силен вятър, придружен с дъжд по едно време, спря дъжда, пак задуха и със седмицата болонеза просто стана трудно да се лови, защото духа силен вятър, дългата пръчка, в крайна сметка става неуместно. Ай, сега виждам, че го виж доста по-наблизо, отколкото в началото. Да, скъсих дистанцията, фърлям храната по-отпреде, направих си една къса въдица, която е 3,60 и успях да хвана набързо 3 муронажа, един скобар, една маздруга, скобара и маздругата са малки, но муронажите са добри. И в такъв случай, когато духа вятър и вали дъжд,
е уместно да, да ползваме по, по-къса водица, нали? Или по-дреби риби, това е маздрушка. Благодарение на това успях да хвана и някакви риби, защото иначе риболов е труден. Случва се тук да се ловят и доста по-едри маздруги от тази. Та предишната, която хванах, беше малко по-едра. Но маздругите... тия риби сега са случайни, някакви дребни, иначе само едри риби, нали, лова. Като цяло рибите са ми едри, нали. Имам 2-3 дребнички, такива маздруги и скобарчета. Маздругите също влизат успоредно с моронажа от Дунав. Дунавски риби са. Ловят се най-вече в долните течения на реките, вливащи се в Дунав. Интересно е, че маздругите наистина ги има в големи количества на голямата река, там се ловят много добре. Цялото лято, есента също. В Русия, например, маздругите, колкото знам, се срещат и в много затворени водоеми. У нас това не е така. Не знам защо не се прихваща там маздругата, но може би пък и никой не е зарибял. Сега, Валю, освен корекциите по въйцата, смяна на въйцата, виждам, че си сменил и малко или много така, но кажи няколко думи за него. И наложи се да мина на по-малка плувка и да лува в по-тихото, защото рибите определено излизат преди границата, преди бързото, излизат отсам в тихото. 5 грама плувка беше по-голяма отколкото трябва, затова сложих, т.е. не е чувствителна и затова сложих 3 грама плувка и с тази тройка... Пак буренци. Да, тройка буре. Успявам да, с малко по-фин синджир, успявам да премина долу по-внимателно, по-прецизно, по-точно и... И имам от време на време взимания и ловенеки, което е за момента, нали, за тоя силен вятър, който виждате и излезе. Пак дойде. В момента лува на 3 червя с 14 номер кука. Лува 12 полот. Пълно е с риби, просто в реката е пълно с риби, но рибите са разпилени от високата вода. Рибите са много борбени. Браво, хубава едра риба. Ето го. Поредния красив
дунавски муронаш, уловен в река Искър. Най-често уловените риби са с подобно тегло някъде към 500 грама, 600. Да се надяваме, че ще имаме късмета до вечерта да хванем и някоя поедра. Ето това е въпросният бент на река Искър край село Писарово. Макар и скъсан преди 2-3 години от големите наводнения, той продължава да държи в района си изключително много риба. През пролета тук най-масовата риба, както споменахме в началото на филма, са муронажите, а те идват тук, за да хвърлят хайвера си. Задържат се в района, въпреки че имат възможност да преминат нататък, и известна част от пасажите преминават по-нагоре, стигайки до бента на Куинаре. Но тук те намират идеални условия за размножаване, за хвърляне на хайвера си. Както може да видите, след бента се получава една чакълеста коса, покрита от множество ниски храсти и друг вид растителност, които са идеално място за хвърляне на хайвера на както на муронажа, така и на доста други видове риба. Отделно от това, силната струя вода осигурява постоянен приток на кислород, което изключително много помага на това да хайвера да съзре по-бързо и да се превърне в силни и здрави рибки. По това време на годината, естествено, нашата цел са муронажите, но със сигурност мога да кажа, че река Искър, една от най-хубавите ни реки, е притегателно място за всички любители на риболова. И аз съм убеден, че нашия екип ще направи всичко възможно, поне веднъж годишно, да ви показва различен риболов по тази толкова красива българска река.